На 31 юли започва късната емисия по света и у нас. Добър вечер, аз съм Костадин Филипов. Канонада от взривове край Карнобат с нощи. Експлозиите са предизвикани след пожар в база за боеприпаси. Собственик на складовете оръжения търговец Емилиан Гебрев. Умишлен палеж е една от водещите версии за инцидента. По чудо няма пострадали хора. Репортаж на Давид Сукнаров. Между 4 и 5 часа сутринта на около 4 км от Карнобат започнали да се чуват взривовете от едно от халятата на складовата база, пълна с боеприпаси. Боеприпаси, които са на въоръжение, средни калибри и малко стрелкови боеприпаси. Това са боеприпаси артилерийски, които са на въоръжение в нашата армия. Това не е първият инцидент в оръжени складове, собственост на фирмата на Емилиан Гебрев. Миналата година от прокуратурата обявиха, че 6 руски граждани са заподозрени за взривове в заводи и складове, като подозират и връзка с отравянето на Емилиан Гебрев. От наша страна, каквото е трябвало да се предприеме, предприятие като цяло, но що се касае за цялостната работа, това е според мен на много по-отговорни неща и държавата е тази, която трябва да се грижи със своите стратегически обекти. В тази посока държавата най-малкото трябва да изслуша всички заинтересовани в случая и на базата на това нещо се вземат най-правилните, разумни неща. Това е елементарно, стига някой да иска. Изпратени са пожарни, които да обезопасят района, тъй като много от местните хора водели животните си на паша близо до склада. Няма никаква опасност за населението на града, нито на околните села. В момента е отцепен пътя към Карнобат и към Соколово, но селата имат общински път, по който може да се достигне до Соколово, Козари, Хажиите и Драгово. Оттатък не пускаха нас. Обикаляхме. От около има страх ми, але добитък има и сме страх. Разследват се няколко версии за пожара, сред които и умишлен палеж, тъй като алармата се включила минути преди инцидента. Възможно е да бъде и злонамерно направено. Това е охранявана зона, охраната е въоръжена. Как влизат крадците в къщите? Нали, дори в най-охраняваните обекти намират начин да влязат. Оглед на место происшествието край Карнобат ще се извърши след изтичане на срок от 72 часа от последният гърмеж, какъвто е протоколът, когато става дума за боеприпаси. Кризата с газа отново скара задочно управляващи и опозиция. В денят започва с Георги Любенов. Министърът на енергетиката в оставка Александър Николов беше категоричен, че има налично синьо гориво. По думите му, следващата стъпка е да се реши как разходите за газа да бъдат социално поносими. Николов отново повтори, че служебното правителство ще вземе окончателно решение какво ще се случи с договорените 7 танкера с синьо гориво. По-късно на брифинг от ГЕРБ контрираха, че правителството в оставка не е осигурило начин, по който да бъдат разтоварени танкерите с втечнен газ. Лидерът на партията Бойко Борисов призова кабинета Петков незабавно да организира публичен конкурс за доставки на газ. В ефира на БНТ енергийният министър в оставка обяви, че има много варианти за действие за 7-те договорени танкера с синьо гориво. Това включва използването на алтернативни трасета за доставка или препродаване на количества. Договорът бил с американска фирма. Изключително грозно е да се работи с страховете на хората предизборно. Ама изключително. Всъщност, ако има някое по-добро решение през цялото време, всички, питали сме абсолютно всички, ако някой е можел да предложи алтернативно решение, подход и така нататък, да заповяда и да каже. Второто и третото карго могат да бъдат разтоварени на някои алтернативни терминала. Дори това да не стане, цената е такава, има механизъм, по който каргата могат да бъдат изкупени обратно. Или продадени с печалба за дружеството. Според Делян Добрев от ГЕРБ обаче не било ясно дали е подписано споразумение за доставка на този газ, защото срокът бил до 28 юли. След това той показа писмо, изпратено от Булгаргаз до Български енергиен холдинг, според което нямало налично достатъчно количество газ октомври, ноември и декември в размер на между 2 и 3 милиона мегават часа за всеки един от месеците. И още в следващото изречение се казва, че за този период трите танкера биха задоволили търсенето в България с 1 милион мегават часа. Тоест на нас не ни стигат между 2 и 3, евентуално имаме един от танкерите. Ако се намери къде ще бъде разтоварен.
Защо няма да се намери къде ще бъде разтоварен? Защото не купиха капацитет в терминала в Ревитуза. Лошото управление е причина за задълбочената енергийна криза, посочи лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов. Писмата на Булгаргаз показват пълния провал. Пълен провал показва и всичките им ходения по Баку. И съжалявам, но само за няколко дни щях да се разбера с Ердоган и да приключиме темата. Първият закон на новото 48-о Народно събрание да бъде за 100% диверсификация от Газпром ще настояват от ГЕРБ. Как става? Дори ще им кажа. Още сега служебното правителство, ако не искат, защото ние се бъркаме в работата, търг дългосрочен за доставки над 10 години на втечнен газ. Природният газ отдавна не е енергиен ресурс, а политически инструмент, каза енергийният министър като коментар на думите на руския посланик, че доставките на газ могат да бъдат веднага възстановени. Последното предложение относно съществуващия и все още активен договор между Булгаргаз и Газпромекспорт е от страна на Булгаргаз към Газпромекспорт. Няма нещо, което Булгаргаз да можеше да направи допълнително. По думите на Николов, за момента Европа не може да се справи без Газпромекспорт. Диверсификацията на доставките обаче е важна за България в дългосрочен план, въпреки че при действащия сега договор страната ни имала относително добър баланс. Новина от последните часове. Напрежението между Сърбия и Косово се е повишило тази вечер. Стигнало се е до сблъсъци по границата. Медиите в двете държави съобщават за сирени и стрелба. Гражданите се призовават да не излизат от домовете си. Сръбската армия е в повишена бойна готовност. Затворени са пътища, а спецчасти са пристигнали на границата. Един от най-богатите украинци е загинал с жена си при руски обстрел в град Николаев. Олекси Вадатурски е герой на Украина и притежава компания за износ на зърно. В Севастопол отмениха тържествата за днешния ден на руския военноморски флот след взрив в местния щаб. От Международния червен кръст съобщават, че не са получили достъп до затвора в Еленовка, където бяха убити украински военнопленници. Москва твърди, че отправила покана. Украинският президент Зеленски определи смъртта на бизнесмена Вататурски в Николаев като голяма загуба за цяла Украина. Според местните власти обстрелът е бил най-масираният срещу града. Около 50 ракети град са поразили и южния Никопол, казва украинският губернатор. Русия съобщи за ракетен удар срещу временен пункт за дислокация на украинското формирование Кракен в Харков. Според Москва украинските жертви там са 350. Руската армия твърди, че унищожила и американска гаубица М777 в Донецка област. Русия покани експерти от ООН и Международния червен кръст да разследват смъртта на 53 украински военнопленници в център за задържане под сепаратистски контрол в Донецка област. Москва обвинява за трагедията украински обстрел с американски системи «Хаймърс». Пораженията са видни на сателитни снимки преди и след обстрела. Украинската страна отхвърля отговорността и обвинява Русия, че е нанесла удара, за да прикрие издевателства над задържаните. Президентът Зеленски обяви задължителна евакуация на цивилните от районите на Донецка област под украински контрол и обеща изплащане на компенсации. По думите му, на този етап от войната, терорът е основно оръжие на Русия. В зоните на ожесточени сражения в Донбас остават стотици хиляди хора, десетки хиляди деца. Мнозина отказват да напуснат, но това наистина трябва да стане. Решението трябва да се вземе. Повярвайте ми. Колкото повече хора напуснат Донецка област сега, толкова по-малко хора ще може да убие руската армия. Русия обвини Украина за нападение с дрон в Севастопол срещу щаба на руския Черноморски флот. Съобщава се за шестима ранени. Украина отрече участие и определи руските обвинения като открита провокация. Руските власти твърдят, че целта на Киев е била да развали тържествата за деня на руския военноморски флот. Всички празнични събития, планирани за днес в Севастопол, са отменени, което е правилното решение за гарантиране сигурността на хората. Русия ще засили икономическото си военно присъствие в Арктика, предвижда новата военноморска доктрина на страната, подписана днес от президента Путин. Документът от 55 страници осъжда желанието на Съединените щати да доминират Световния океан и приближаването на военната инфраструктура на НАТО до руските граници, определено като основна заплаха за страната. До месеци руският флот ще започне да получава новите хиперзвукови ракети «Циркон». Първо с тях ще бъде въоръжен корабът «Адмирал Горшков», съобщи държавният глава, който прие традиционния военноморски парад в родния му Санкт-Петербург.
Мобилно приложение предлага храна за спасяване. В него хората могат да видят къде около тях се предлага непродадена храна в срок на годност и да я спасят, като я купят. Така, освен че пазаруват с голяма отстъпка, помагат и да се намали разхищението на хранителни продукти. Още за мисията на приложението разказва Йоана Миланова. Току-що получихме поръчка. Спасяваме храна на стойност 12 лева. Да спасим храна означава, например, да си купим сладкиши, които са останали непродадени и има риск да бъдат изхвърлени, въпреки че са годни. Над 300 магазина и заведения предлагат храна за спасяване в мобилното приложение Foodbox. Цената е с минимум 40% отстъпка, понякога дори безплатна. Храната, дали се изпича сутринта или по време на деня, тя се остава свежа. Така или иначе и вкъщи човек да си направи кекс, не го изяжда в рамките на деня. Така че със сигурност човека, клиента няма да получи нещо старо или нещо, което е развалено. За тях е добре, че няма да дадат повече пари, отколкото е необходимо. Идеята е внесена от чужбина, а мисията й – да направи света по-добро място, като намали разхищението на храна. Хранителното разхищение се води причина номер едно за глобалното затопляне. Ние много често, може би, не си даваме сметка, че с храната, която се запасяваме, всъщност в нея са вложени много ресурси в самото производство. А ако не дай си Боже, изхвърлим храната, тя отделя един много вреден газ, който се нарича метан и замърсява изключително околната среда. В началото доста от клиентите ни, партньори не разбираха идеята. Беше им трудно да осмислят какво ние се опитваме да предложим на пазара. След като се рестираха 50-100, стана доста по-лесно, хората се отвориха. За да получи храната си, клиента трябва да отиде до заведението или магазина. Така, освен че ще спаси продукти, ще направи и препоръчителните дневни крачки. В поръчката има и елемент на изненада. Не винаги потребителя знае с конкретика какво точно ще получи. Може да види къде около него има изобщо заведения, които предлагат храна и след това да селектира веган, вегетарианско или да избере ястие или пък различни печива и сладкиши спрямо това какво му се хапва в момента. През октомври Джейн и Велин ще представят приложението в Израел, след като спечелиха престижно състезание за предприемачи. За човешкия дух няма възраст, доказва го русенският пловец-ветеран Тодор Керчев Паная. Той избра да отбележи своята 90-та годишнина, като преплува 9-километрова дистанция в река Дунав. Началната точка беше остров край Русе, а финалът на градския кей. Минути преди началото, Тодор Керчев казва, че е избрал да преплува разстоянието, за да вдъхнови младите и да покаже, че спортът го поддържа здрав до тази възраст. В момента ще скачат всички мои колеги, които от ветераните. Тодор Керчев споделя, че още като ученик започва работа в корабостроителния завод в града. Приятели го насърчават да се яви на състезанията по плуване, организирани в Русе. Вечер си плувах в лимана. Един майстор мой каза, в неделя има, каза, градско първенство по плуване. Ще участвам, викам, готово, знам, не против. Това е първо състезание и първа победа съответно. За себе си Керчев казва, че силата му е в дългите дистанции и в маратона. Звездният му миг е участието в световното първенство по плувен маратон на Охридското езеро през 1966 година. Тогава маратона беше 36 км. За 11 часа и 3 минути плувах, 30 класирах. Съответно бях награден с златен сонник, принца на Кувейт. Тодор Керчев Паная е неуморен и ежегодно участва в състезания като ветеран от спортен клуб Ирис. Има над 300 медала, които вече раздава на внуци и правнуци. Сега се заканва и на стотния си рожден ден пак да плува. За сега съм добре. Плувам се редовно по 1500 метра на ден. Ветеранът не е решил на каква дистанция и къде ще стане следващото му юбилейно плуване, но ние искрено му пожелаваме да успее. А с какво време започва август, ще научим след секунди в прогнозата с Владимир Ковачев от екипа на По света и у нас и от мен Костадин Филипов. Спокойна нощ!